и при полузащитниците бе достатъчно оспорвано. Двама от тях заслужиха двуцифрен индекс. А Дилан Мертенс в крайна сметка успя да спечели с двете си попадения за Ботев Пловдив 11.91 като индекс и около една десета предина пред Серкан Юсейн. Данчо, мнението ти за Дилан Мертенс и наистина и теплите впечатлява толкова много в последния, колкото мен. Ако трябва да бъда откровен, аз лично никога не съм симпатизирал толкова много на този футболист. Но с играта си в последно време наистина заслужава комплименти. Особено успеваемостта му през втората част на матча в Надежда. Наистина абсолютно заслужено го изстрелва на начална позиция в топ-5 на полузащитниците. Два гола, ако не се лъжа. Два гола да, и ключово подаване за първото попадение на Ботев, но цялостната му игра беше наистина много силна. Да, стабилен футболист. Аз мисля, че и самия тежък терен самото време допълнително беше плюс за него, защото той обича по-силовия футбол. Не бяга от единоборствата и самата му физика предразполага за това той да бъде успешен на такъв терен. Така че много фактори бяха в него в плюс. Пак казвам, тогава, когато сложим и двете точни попадения, наистина и двете доста майсторски. Просто, както се казва, само комплименти за него. И между другото, доста често използва на различни позиции, само довършвайки мисълта за него. Продължи своята за Серкан Юсейн като цяло за представянето на полузащитниците. Нека само като цифри да кажем, че Дилан Мертенс с две единоборства, два удара, два гола, без асистенция, ключов пас и без достойно центриране. На втора позиция Серкан Юсейн, още един футболист, който започва така да намира себе си и да се превръща в много важен елемент от стартовите 11 за Станислав Генчев. Успя някакси Станислав да влезе в главата на този човек и да вземе точно това, което му трябва за успешната серия на Крумовград. Серкан е с 3 единоборства, 2 удара, 1 гол, втория в случая за Славия, който до голяма степен сложи точка на спора, една асистенция, да, и три доставяне центриране. Мартин Смоленски, така халфа на, ако може по този начин да го характеризваме, на Боте Враца, е на трета позиция с две единоборства, два удара, един гол. Това беше първия гол в матча срещу Етър. Без асистенция, без ключов пас и с три доставяне центриране. Хайнц на четвърта позиция с две единоборства, забележи 7 удара. 7 удара наистина. 6 от тях неточни, но все пак. Но все пак 7 удара, един гол без асистенция, без ключов пас и едно достойно центриране. И Боби Цонев едно единоборство, затваря топ-5, два удара, един гол, асистенция 0, ключов пас 0 и две достойни центриране. Така доста сериозно присъствие към края, визирайки четвърта и пета позиция на полузащитници отново от матча в Кърджали. Сега трябва да кажем, че наистина се получи много хубав матч, много интересен, много динамичен, с много обрати за нашите стандарти. Не е случайно, че имаме доста представители от този матч под формата на футболисти на двата клуба в групите. В случая говорим за полузащитници, при това също и в защитниците. Категорично е така, много силно представяне като цяло на халфовете през този кръг.